Господин Вълов, предстои ремонт на пътя Чумаковци и Червен бряг. Какво да очакват жителите на общината, хората, които шофират? Най-напред трябва да се каже, че цялостният ремонт като процедура и като изпълнение е на Национална агенция Пътна инфраструктура със средства от европейско финансиране. Така че общината финансово не участва в изпълнението на проекта, така също и в възлагането на обществената поръчка. Но това, което трябва да знаят гражданите, че заедно с пътя, както казваме ние, Червен бряг Чумаковци, ще бъдат ремонтирани и улицата, които са част от републиканската пътна мрежа на територията на община Червен бряг, което ще реши един много важен проблем за главна комуникация, където минават високотонажните и натоварени автомобили. Става въпрос от входа на Червен бряг по улица Търговска, след това по Славейков до подмост и продължението по посока на Чумаковци. Така че този участък, който се намира в регулацията, също ще бъде ремонтиран. Ще бъде сменен и моста на река Искър на входа на Чумаковци с нов, с по-висока товароносимост, с две пътна, така че ще бъде решен и този проблем за пътуващите по това направление. Очаква ли се да пием по-скъпа вода, след като вече работи и пречиствателна станция, имаше проект и така нататък? Това не е в правомощията и задълженията на общината, тъй като оператора ВИК Плевен трябва да съгласува евентуалните нови цени с Комитета по енергийно и водно регулиране. Така че за сега ние нямаме официална информация от ВИК Плевен за корекция на тези цени. Затова не бих могъл да коментирам евентуалното развитие в тази посока. А общината ще вземе ли някакво отношение, ако се стигне до вдигане на цената на водата? При всички случаи задължение на оператора да ни информира и официално. Ние ще вземем необходимите мерки, освен да информираме гражданите, ако се налага, да провериме коректността на евентуалното увеличение. Използвам случая да информирам гражданите на Червен бряг, че процедурата по предаването на пречиствателната станция и прилежащите съоръжения в хоризонталната част на канализацията е в ход. По всяка вероятност до края на месец март съоръженията, включително и пречиствателната станция, ще бъдат предадени за управление и стопанисване на ВИК Плевен. Няма опасност от екологично замърсяване? Не, разбира се, не искам да коментирам така да се каже журналистически определения. С всичкото ми уважение към журналистите, екологична катастрофа, разбира се, че няма никаква опасност. Нали, най-шеговито казано, пречиствателната станция работи от една година, пък слава Богу, преди това няма екологична катастрофа в нашия град и в поречието на река Искър. Но, разбира се, никакви проблеми с евентуална екологична катастрофа, никакви проблеми и с нормалното функциониране на пречиствателната станция. Да, има технически проблеми. Наблягам, има технически проблеми, а не технологични. Техническите проблеми се отстраняват, решават се, така че пречиствателната станция ще продължи да функционира ефективно. Беше доста така тежка зима, бих казал. Отрази ли се тя по някакъв начин на енергийната ефективност в сградите, в училищата, в детските градини, зимата, в сградата на общината? Зимата наистина беше продължителна и с ниски температури, трайно ниски температури. Такава зима не сме имали в последните 20 години. Оказа се, че енергийното саниране на обществените сгради е било на високо ниво. Нашите съграждани знаят, че ние нямахме така наречената дървена ваканция. Училищата и градините работиха през цялата зима, въпреки ниските температури. Отоплението и обстановката там бяха нормални, включително и сградата на общината. Така че това говори за една добре свършена работа, когато сме ги санирали енергийно. Разбира се, това се отразява благоприятно на разходите, които всичките тези общински учреждения заделят за отоплението. Разбира се, зимата се отрази неблагоприятно най-вече на пътната настилка, на улиците. Предполагам, че нашите съграждани виждат, че сме предприели мерки за грубо почистване, тъй като бяха за пръв път толкова много
пясък и сол бяха хвърлени на територията на града и на общината и на републиканската пътна мрежа. Ще се опитаме грубо да ги почистим. По всяка вероятност основните улици ще бъдат измити и след това ще предприемем и мерки за отремонтирането на основните улици, там където пораженията са най-големи. Каква е събираемостта на данъците в община Червен бряг? Значи има прият официален отчет за изпълнението на събираемостта на данъците и таксите през миналата година от Общинския съвет. Той е публичен, на разположение на всеки, който иска да се информира. Аз като кмет бих казал, че събираемостта е нормална. Има позиции, където тя е по-висока от това, което сме планирали. В такса смет фактически не достигаме планираната такса смет като събираемост, но това не ни притеснява, тъй като, както често казвам шеговито, по-важното е да харчиш по-малко, отколкото имаш. След като не си събрал необходимите пари, важното е да не си ги похарчил. Това разбира се в шеговит план, но иначе нормална е финансовата ситуация в общината. За миналата година нормално стартираме и през тази година. Няма особени проблеми, като изключиме двете дела, които водиме, които касаят водния цикъл на града и за които не се знае какъв ще бъде крайният финансов резултат. Един така сериозен въпрос ми се иска да коментираме. Има ли демографска криза в община Червен бряг в сравнение с това, което е в момента в Република България? Изнасяне като данна информация. Това, че има демографска криза в страната като цяло в Република България е публичен факт и едва ли съм аз първи или последния, който ще го коментира. Като изключиме няколко общини и големи градове, които нямат такава криза, община Червен бряг е сред масовите общини, където естествено населението намалява и застарява. Това, разбира се, от една страна се дължи на рязко спадналата раждаемост, от друга страна на това, че голяма част от младите хора търсят препитание и работа в по-големи градове в страната и в чужбина. Това са факти, които, така да се каже, можем да ги коментираме, но за сега те са трайна тенденция. Всички знаят, че населението на община Червен бряг намалява, в момента то е някъде около 30 000, но тук трябва да се отчете дали говорим за реално пребиваващи на територията на общината или такива, които имат постоянна и временна регистрация. Това са различни неща, но тенденцията за намаляване е факт. Същото се отнася и за града. Това най-добре се вижда в випуските, които всяка година започват учебни занятия в началните училища и това, което е в момента в детските градини. Да, има трайна тенденция за намаляване населението на общината. Общината вторед на мисли дали има някаква стратегия за, бих казал, намаляване или поне намаляване на този демографски проблем? Значи ние имаме дългосрочна стратегия за подпомагане на младите семейства и насочена към увеличаване на раждаемостта за еднократни добавки и бонуси, които да ползват младите семейства. Така че имаме такава стратегия, тя вече е в ход. Има решение на Общинския съвет в тази посока. Тоест, това, което общината ще се опита да направи, е да стимулира младите семейства за по-висока раждаемост и за намаляване на техните разходи за отглеждането на децата на територията на община Червен бряг. Това можем и ще го направим. Разбира се, ако гледаме сериозно на въпроса с демографската криза, е ясно, че това са недостатъчно мерки. Тук трябва да говорим за ниво на безработица, за работни места, които се откриват, за това каква квалификация и какви работници се назначават на територията на общината, какво е тяхното заплащане и възможността, нали, за повишаването на това заплащане. Така че въпросът е сложен, но пак казвам, стратегията на общината е насочена да стимулираме и да помогнем младите семейства към повишаване на раждаемостта. Новия гробищен парк. Бих искал да знам той до каква степен, капацитета му до каква степен вече така
запълнен или вече наближава, защото наистина много наши съграждани през последните години ни напуснаха. Да, това е ясно, че е негативен момент. Наистина, както казах, смъртността по обективни причини, понеже населението на общината застарява и оттам смъртността бележи ръст. Разбира се, най-малкият проблем е новия гробищен парк. Той има възможност, ако се наложи, за неговото разширение, така че това е по-малкият проблем. Там има също един сериозен проблем от високи подпочвени води в едната част на гробищния парк. Взимаме необходимите мерки да решим този проблем. Така че от гледна точка на разширение на гробищния парк няма проблеми, тъй като прилежащите терени около него са общинска собственост. За съжаление, тенденцията е неприятна и негативна. Добре, благодаря за това интервю. Я благодаря.